И здравейте, шефчета, аз съм вашето шефче и в момента сте в канала Black Gogo BG Gaming на шефа Black Gogo BG. Днес какво ще правим? Днес ще реагираме на едно мое старо видео, как се пушат цигари, което кога е качено? Преди 5 години. Преди 5 години е качено, аз съм бил на 15. Значи ще е омега кринч. Има 50 000 гледания, вижте, има 50 000 гледания. Някои от сегашните ми видеа в мейн канала не събират по толкова, така че аз от тогава съм си бил известен хора, мога даже някой от вас да го е гледал в 2017 как се пуши цигари Black Gogo BG. Много гадно видео, пускаме го, много гадно, мен не е срам. Здравейте хора, аз съм Black Gogo и днес ще гледаме туториал как се пушат цигари. Какво? Здравейте хора, аз съм Black Gogo и днес ще гледаме туториал как се... Чуйте ми гласа само. И здравейте хора, аз съм Black Gogo и днес ще направим туториал как се пушат цигари. Се пушат цигари. Да. Нека преминем към туториала. Окей, туториала. Здравейте всички. Да, аз се подигравах на малки деца преди. Само едно нещо. Ще покажа няколко неща. Само едно нещо. Това е. Ужас. Аз буквално съм бил като Лифи, опитвал съм се да бъда Лифи. Но явно ми се получавало кринче, но е имал гледания, така че мога и сега да почнем да правим Лифи контент. Но нещо не мога да стане. Ей там виждате, че там има една свежа, там е за... Сега преди 5 години, значи детето е пораснало. Сигурно е гледал това видео. Съжалявам. Ще покажа нещо. Окей. Айде, отзад в бакграунда се чува дискорда му, където му пишат 6 годишните приятели да цъкат Майнкрафт в SMP сервера им, който им върви с 20 FPS, защото не могат да си позволят по-добър интернет, по-добър компютър и тъй нататък. Маля, колко съм бил забавен. Изказах се. Изказа ли се? Една Добре, сега ще има как се пуши цигари. мъничка от ябълка, трябва да го отрежем. Окей, трябва да отрежете ябълката и запалка. Окей, и свещ. Първо Окей, запалка, ябълка и свещ. Окей. започваме с запалката, запалваме свеща. Окей, запалваме свеща, помнете. Помнете. Окей. И пам. След това взимаме обелката. Обелката се взима. Това открито да е, от нещо си от Се опари. къпката. И като слагате, Окей. от едва изва се место, размери. Слагаме го. Окей. Ще се парне, аз съм сигурен, че ще се парне. Помня го, ще се парне. Не. Трябва да сложите някак. Не така бе! Парна се. О, не. Не така бе. Е така отдолу, ако искаш. Да пушиш се едно. Да пушиш се едно. Бате, поне да пушиш солети, клонки, нещо такова, да пушиш жасмин, нещо. Той ми пуши обелки на ябълки, дори не ги пуши, паля ги и вика. Е така се пушат цигари. Мале, колко съм бил кринч, наистина. Не е истина. Аз все още съм си кринч, ама тогава много по-зле било. Аз съм по-кринч съм и от детето. Видим, може да пропуши това момченце цигари. Може да се науча как се пушат цигари. Не, наистина съм бил много гаден. Хора, не гледайте това видео. Сега ще проверим. Окей, върнахме се. Ако виждате, ето към вижте, Не се запуши. когато го сложите, идва някаква пара. Не, пара идва. Пуши! Пуши! Вие, това е магията направо след една оси. Айде, мистер Сенко, пасти да яде. Рил? Пуши! Пуши от това. О! Е така се пушат цигари. Така парнас. Парнас И това, приятели, е причината хитрина да изгори. Пуши си? О, колко си кринж, Black Gogo BG, малък Black Gogo BG, колко си кринж. А това не съм аз, да знаете, това в момента не съм аз, разбира се, аз съм само коментирам видеото. Да не помислите, че съм и това и аз. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Кога съм бил кринж. И то канал вече ще отвориш на тук. А друг път ще ви дам не толкова дълги, защото абонирайте се за канала ми. Не толкова дълги, по-през. Харесвайте го, колкото харесва не искате ми. Окей. Давайте ми. И на мен така харесайте това видео, колкото харесва не искате ми дайте. Моля ви. И се абонирайте. Всеки път идвате тук и ми гледайте клиповете за целия ден. Чао, чао.
Let's go, let's go. Сега, ако беше продължил, аз сигурно съм му провалил кариерата с това видео, където съм направил. Според мен му е станало тъпо, е спрял да качва. Не знам как ме канала, но сега ще ми е интересно какво прави в момента. Я. Айде, Лего Нинджа го подиснал му е в повече, май. Ужас. Мисля, че не кринжнахме достатъчно. Не ни засегна достатъчно. Окей. Да получиме инфаркт от кринж. Така е. Това ще му погледнем и другите видео. Другите Веднага видеа. виждам едно видео, където се казва Fuck you guys с Уоу. А написано. Fuck you guys. Доста агресивно. И нека да го разгледаме. Пък може да е супер интересно и Така да е. има фака. Опа! Бати шефа, това съм аз. Това буквално съм аз. Let's go! Айде, 08 показа мускули, насрах се. Ле. О, не. Това беше видеото. Но виждам още едно видео, Още едно което видео, му окей. докарва кринч Окей. в канала му. Всички видеота са му кринч на това момче. Ще им направим на всичко сатира, защото е най-велика бичага. Сатира. Ще гледаме Pro Killer Bobby Cute Boy 2008 XDDDD. О, не, XD. Аз все още използвам XD. Yes! Мале колко си имат Блего OG. Нека да видим Pro Killer Cute Boy Нека да видим. 2008. О, не. Айде, видяхме Fidget Spinner, О, кринджът не. от сега ми докосна сърцето. Това буквално е най-гадното видео, дето съм гледал. Защо съм правил такива видеа? Имам още много хора, така че пишете долу в коментарите дали искате да реагираме на мои стари видеа. On the gun is the video spinner. Oh, logo. Oh shit, нам на геомажа. Бас, това беше най-силното нещо, да съм гледал през живота ми. Без ебатка. Ето го малък Блего OBG! Ето го малък Блего OBG! Добре хора, и това беше от мен. И да знаете, че видеото е направено просто на ебавка на вас, да ви е фан, нито хейта детето, нищо. Той ти си дете, бе. 08 е. Смешник Блего OBG, са тебе ще на хейта по-мяра, как ще И хейтиш детето, бе. Да, ако ви е харесало видеото, харесайте, абонирайте се, И вие оставете така напред. коментарче да разбера какво мислите за това видео. И аз бях Блего и до скоро. Чао. А и още казвам чао. Еми това беше, дами и господа. Това беше видеото. Snapchat въздушният кон. О, не. Въздушният точка кон. О, what the f... Бати кринджа. Има 50к. 50к има на това видео. Баси схемата. Благодаря ви, че гледахте това видео. Абонирайте се, ако ви е харесало, и оставете едно коментарче и напишете дали искате да видите още мои кринж стари видеа, които са скрити, има над 200 някъде. Много са болни, по-болни има и от това, така че абонирайте се, харесате това видео. Аз бях вашето шефче и както малкият Black Go BG казва, и чао.